Здравейте хора, съм Милен Геймър, днес ще играем, както гледате, малко Майнкрафт. Тук с мене Огнян Геймър. Тъй аз тук върху гъбата ще направя. Чай, не вземаш ябълката, ще взема. Каква ябълка, бе? Аз даже не съм твоята ябълка. Аз тук ще направя къчка върху гъба. Чу ли? Аз ще направя той... Горе само на... Напред. Абе, той... Стовите са правят от клечки. Не знам дали да говоря много или не. Ела тук. Събирам дърво. Ела, не помогнеш за къщичката. Чу ли? С той дърво се направи кирка, по-точно брадва кирка. Окей. Идваш ли? Да. Намери ли ме? Те аз почвам да строя къщичка. Огледай се в водата. Какво? Огледай се в водата. Къде съм? Видяхте, идвай. Не започвай да строиш. Я започна. Не започвай. Добре, оставим само едно дърво. Не, махни го това дърво. Що? Защото ще го прави по-широко. Добре. Направи брадва и ми го дай. Аз ще направя долу. Дигни крафтинга горе. Добре. Аре бе. Аз малко дърво ще взема. Аз казах горе дървото да го вземаш. Почели крафтинга горе? Да. Ако ще си вземаш оръжие да се биеш, по-добре вземи брадва. Къде? От крафтинга. Да се биеш. Взема повече демидж. Направих една брадва. Човек. Може ли едно дърво? Нямаш ли? Чупи по-бързо, защото ще ни трябва дърво. Не, аз съм брадва на макирка. Не. Ама щупи се, защото дърво ще ни трябва. Защо? Защото зомбите, момите. Не, ще имам брадви. Ама нали скелетите? Оу! Аз имам 12 тръстика. Трябва да направим каменни брадви. Идвай бързо. Защитаем, ако някой дойде. Чули? Защото не знам кой може. Нима може и скелети. Виж? Аз ще усиля светлината. Аз съм си усилил. Видях паяк, че он го прибил. Да ти помогна ли? Не. Аз ще помогна. Не. Какъв паяк е? Да, паяк. Из нея обърка. Аз се оправих. Браво. 2 пажини и една въдица. Въдица? Ще направим. Ще ти дал. Ето въдица, че не може да даде, не може.
Видях паяк за мене. Тук засаждам тръстика. Аре, Левна е, на мен ми списа, че си левна. сега влизам. Я видя дали този паяк е дошъл от мен. Искаш ли да идвам? Да те спаси, мама. Скелет, скелет! Пак ти бъгна. Ела. Убиха те. М. Нали знаеш къде сме? Да идвам ли? Видях ти. Не видя ли? Горе ли си? Къде си? Горе? Молим да ще набърдва. Мгм. Аз се качвам. Ето, хвърлих ти. Къде, навънка? Аре си, бе. При мене няма. Видях те. Аз я взех. Чакай, мама. Дай ми. Опа. Може да е. Нямаш интернет. Ти ли си? Мгм. Какво направя? Не знаеш ли? Дай, че за тебе има. Давай. Не ги убивай. Не, бе, давай към мене, бе. Да скачам ли? Много зомбита има. Къде? Ето го едното. Идвам. Много зомбита. Тук има 3. Опа, изне. Ти гледай себе си да не те убият. Ти се навираш в тях, бе. Махат се гадни. Опа, изне. Не мога да, защото ще стане много зле. Убиха. И също е. Ай, по-бързо. Аз ги потрепах, обаче... Браво. Да деш ли нещо? Ага, ела горе. Ти на висок съм направил. Не тук. Не, то. Пак ми бъгна. Бъгна ли ти? Голям брадва. Ма да не е в морето. Тук горе. Да отдръпни се да не я вземе. Видя ли? Къде е? Аре! Левни. Да има! Зомби с броня! Зомби с броня! Ау! Стив Хост. Да има зомби с броня! Отдолу. Идвам да си помагам. Взех брадвата. Чакай, ще те хвърля наново. Ето го зомбито! 2! Чакай малко. Едното има меч! Ела тук горе, хвърлих ти брадвата. Едното има айрон меч! Аре бе! Нападам ги. Не падай.
Аз ще изляза после. Нападам ги. Вземи бронята, намешам да само и тук тялото, а ти ще вземеш всичко друго. Чакай, нападам ги. Ще вземеш каска. Нападна ли ги? Ще вземеш меча и той. Чакай да не ме убият. Аз После идвам. ще зле. Дай ли ти броня? Само гащи. Убой си ги. Меч дай ли ти? Мгм. Може ли меча? Молята. Ще вземеш гащи. Не. Що? Не, меча и нещата няма да се ползват. Зомби! Човек. Зомби. Брат, на 2 сърца съм. Добре, изявам. Дай ми... Нимай... Може ли нещо? Цари. Може ли някакво нещо? Иде от ровята! Може? Нимай, защото тук идват... Защо си влязъл в мене? Дай ми нещо за удряне. Чудо, Направи си нещо. Аре, пак. Аз ли бе? Извиняй. Бързо, да отидем долу да ги убиваме, да може да взема... Не. Да стане изтрин. Изтрин да стане. Маша има тук чукипаяци и други зомбита, които си ме видяли. Да има. Слези ли? Да. Слизай. Идвам да ти помагам. От моята страна слез. Бяга, че за тебе са. И за тебе? И зад мен ли? Не, имам предвид са. Ей, ще ме удариш. Удари ме. Убих ми единия. Опа! Брат, на сърце и половина съм. Теч по-внимателно, ако може. Уби ли го? Кой? Аз сега ще преровя дупка за камък. Чули? Моля се, за тебе има зомби. Помагай! Сега, Уби го. докато си гледам. Тук да пробваме за таков. Ела! Ти такова и направи ли си карта, имаш ли? Да, искаш ли да направи? Искаш ли да има камък? Да, направи. Ти ме защитай, внимай за мен да няма никой. Ако можеш, Ма защитай ме. ако можеш да ми вземеш брат, бе. Аз няма да взема, аз. Да ми направиш. Пази ми гърба, тук някой зомби да ми влезе. Пази ми гърба. Мама! Зомби! Майко, подпаляха ме, умрях! Половин, умрях! Аз дисконирам. Що? Ой. Еми хора, аз бях Милен Геймър, с мене беше Огнян Геймър. И мисля това да е за целият клип. И какво да ви кажа още? Кажи нещо, бе. Чао! Следващия клип ще правим някакъв мънчък. Ще завършим и... До нови срещи. Да, на следващия клип може да е някакъв чалендж, например, или... Ще справим мечове и ще заждаваме от зомбите, да може да ги убиваме, само че на креатив. Не, няма никакъв После ще се креатив. върнем на Survivor. Абе, в коментарите пишете какви чаленджи искате да правим и ще четем коментарите с него. И може да ги изпълваме. Аз бях Милен Геймър, тук беше Огнян Геймър и чао!